Александър Томаш след последната контрола на Берое в Турция. Русин Томаш, първо, доволен ли сте от това, което видяхте на терена? Имаше положителни неща. Така, забелязва се, че отбора се стреми, стара и подобрява взаимовръзките, подобрява доста неща, както имаме много неща, които трябва да работим, да изчистваме, но има положителни неща, които ми харесват. Естествено, ще наблегнем много и на грешките, които правим. В предният мач Берое победи в последната минута, сега пък обърна изцяло развоя на двубоя. От тази гледна точка как ще коментирате играта на тима? Характер показаха момчетата на фона на умора. Видяхте и украинския отбор, така доста подобрен така, тактически план отбор в дефанзивен план с директен футбол, което много отбори в България не го прилагат. Имахме си своите проблеми, но в момента, в който подобрим притежанието на топката и бързи за вземане на решения в ситуации, които са сложни, и излизаме от тези ситуации, се вижда, че можем да наделяваме над добри отбори. Предпоследен ден на лагера в Турция, може би е рано за равносветки, но все пак две победи, две загуби. Доволен ли сте от работата обаче, когато свърши отборът до този момент? Като цяло забелязвам, че отбора подобрява доста неща, някои компоненти в изнасянето, взаимовръзките, както казах. Имаме неща, които не ми харесват, ще наблягаме, ще работим и със всеки изминал ден се надявам да подобрим абсолютно всичко в клуба. Като цяло съм доволен, но имаме много работа. Много работа, това е. Към това ли ще наблегнете? Остават две седмици до подновяването на шампионата преди матч с Черноморе. Още една контрола, но все пак за какво ще ги използвате? Ще започнем да търсим така, да освежаваме футболистите, да търсим спортна форма, защото мачовете наистина наближават и трябва да отговорим по начин, по който всички искаме.